Данните показват, че 71,9% от домакинствата в област Русе имат достъп до интернет в домовете си, при средно 72,1% за страната. Колко често влизаме в нета и дали това пристрастява? Често, много често, всеки ден. За какво основно го ползвате? Основно свързано с работата ми. А чувствате ли пристрастеност към ползването на интернет? Не. Скайп да се свързвам с брат си в Прага, да в Джобс Веге. Усещате ли някаква пристрастеност към това, че ползвате интернет? Не. На ден над 15 пъти. Интернет банкиране, влизам през мобилния си телефон, проверявам мейли. Всичко. Постоянно, за всякакви неща. За какво основно? За домашни, например. Чувствам нуждата постоянно да си проверя дали някой ми е писал, дали нещо интересно се е случило. Така че мога да кажа, че има някаква пристрастеност. Определено е лошо. Можем да правим много други неща, вместо да стоим на телефоните си или на лаптопите си. Не. Не ползвате. Не. А как осъществявате връзка с, примерно, внуци, предполагам? Ами да се оважат. По телефона? Да. Доволен ли сте от това, че не ползвате интернет? Не съм доволен, ама устарях вече и трудна работа. Всеки ден. Усещате ли пристрастеност? Не. По относителен дял на домакинствата с достъп до интернет, областта се нарежда на девето място в страната. Но пък на първо място в северния регион, като изпреварва Велико Търново, Габрово, Разград и Търговище. През 2018 година в област Русе 61,7% от хората на възраст между 16 и 74 навършени години използват интернет всеки ден или поне веднъж седмично през свободното си време или по време на работа. В област Русе жените са малко по-активни при регулярното използване на интернет. Техният относителен дял е 63,7% при 59,5% за мъжете. В област Русе 92,7% от редовно използващите интернет са с висше образование. Интернет ползвателите с средно образование за областта са 60,4, а тези с основно или по-ниско образование 31,8%. Делът на лицата от областта, използващи глобалната мрежа за взаимодействие с органите на държавната администрация и местното самоуправление през последните 12 месеца е 15,5%, при 22,2% средно за страната.